тази игра. Да, но... Защото на нас много ни харесва. Не знам. Знаете ли как се казва? Ама не, ние нали ще долу в описанието. Да, ни долу в описанието. Упс, малко човек. Хора, извинете. Залага просто някаква странна игра. Оле, той се пъхна в будила и аз изядох будила, човек не съм пък. Не, няма как. Ама ти къде си? Ела долу вдясно, ако можеш. Ами аз тук ям. О, хора, как лаги просто. А я виж, да се разделям ли? Ти знаеш най-много. Омага. О, какъв попсплит ме изядоха. О, попсплит, ама те явно знаят какво е попс. А ти знаеш ли? О, подрагам, не искам да те ям. Къде си? О, здрасти, бе, ти ли си? Аз не знаех. Ама да знаеш, лаги ми тъй, че не мога. Как на теб ти лаги, пък на мен ми? На мен винаги ми наред всичко, като играя. О! Фит! О, е! Няма проблем! Като се пукнеш, аз ще те изям и ще те фидна. В смисъл, ще те изям голямото и ще фидна малкото. Фит! Yes! Аз малкото. Обичам да съм чиста. Не, няма да ядат. Ей ти фидовицата. Не! Рали, бягай! Дай, мъвка, дай! О! Не, ядеш, ма! Не, чакай, ще го взем него! Жасун, някакъв си тук, ма папка. Не! Искам да мина по... Къде си? Чакай, фидвам се. Човек, ти си ексект продраган на 4-то място. Той ли? Аз съм до Зазо. Аз съм супер големия. Виждам, да ти си син, нали? Да. Не, това не беше ти. Видях е тук. Къде ти беше? Ще дойдеш? Някакъв ома и накрая някаква... Здрасти! Ама даш мен не фитва, Еми аз тебе фитвам. Да. Да. Да, човек, ти ставаш супер голяма, ти ма... Не, отиди горе там и фидвай вируса, той, за да може да го изстреляш към него. I am the one. О, не. Не, пукнаха ма. И той ама пукна, ма направи на нищо. И мен ме пукнаха и ме направиха на нищо. Жив съм. Жив съм. Умрях. И пак умрях. Опи, bullshit. Те ама разкъсаха какво е. Да, дай ми. Ние сме пълни любове на тая игра. Хората ми... той ама фитнама. Гати големия лайнет. Големия лайно, what the fuck? Човек лайно си. Като не знае как се играе. Омега! 8000 маса. Къде си? Ела долу вляво. Знаеш колко горе тясно. Да, бе. Има някакви грамадански лайна, които са до мене. Не! Изядоха ме. Не! Пак ме изядоха. Къде? Чата. Какво бе? Тук има някакви много големи Ела долу вляво. трои. Някакъв трои с сини букви до мене има изядаха ме. Идвам. Аз съм лилава, да знаеш. Няма да дойдеш много скоро.
Да, ме ядоха. What the fuck? Мале, спавнах се при някакъв грамарански. Мале! Уи, бум. Не! София. Ти голяма ли си? Не. Абе, колко голяма? Колко са? Абе, не знам. 1000 имаш ли? Къде пише колко точно? Абе, имаш. Тото с толкова сте спалва. Аз. Аз съм 2000, нали отгоре, дето пише коре и там пише колко. Ага. 2467. 64 обърках. Не, той има папка за кошка. Вече съм... Между другото, значи аз съм ставал... Не, там пише левел, бе. Къде пише колко точно има? Да, там са точно. Ти къде си? Ами съм долу вляво. Ами да... Просто играя. До някакъв зелен съм голям. О, и аз. До някакъв луди. До болди. Как? Аз съм до болди. Аз съм долу вляво. Един ти има. Видяхте? Къде? Не съм те видял. Един ти силен си. Не, червен. Червен, видяхте. Ти къде си? Йо. Ти къде си? Аз съм една зелена до някакъв зелен, жълт голям. Зелена съм. Не знам всяка зелена. I'm the one. Охо, колко голяма стана, видяхте. Аз съм 17850. 850. Болди, аз си да болди след това. Аз искам да отида пред тебе да ме фиднеш. Болди стана много манисък. Аз съм постоянно. Не съм до Аз съм до Доги. Доги. Какъв си? Син. Аз видях един. В смисъл, такъв... Не баш сина ми цвето си, да. Ти къде си? Някакъв тя зелен. О, ти ли си? Ти какъв цвят си? Зелен. Зелен, значи не си ти. Светло зелен. О, мага! О! Помощ! Ей! Колко си голяма? Ами, тук не пише. Хайде, го мисля. О! Не! Как му да се сплитна на там? Мой да направи поп сплит! Зазо, може ли Зазо? Къде си? Ти го изяди. Ейта, ти си зелена. Ти си зелена, нали? Ми, той не си ти, бе, човек. Бе, ти къде си, бе? О, той трябва да си ти, той трябва да си ти. Някакъв грам. Аз съм на четвърто място. Аз съм 40,316 точки. Аз съм 23 000. Вече съм 0. Аз съм 23 000. И съм на кое място съм? 7. Аз съм на 0. Ела някъде долу вляво. Аз съм почти. Я долу. Ти какъв си? Зелен. И аз съм зелена. Ейта! Тъмно зелена. Изядоха те. Къде се спална? Я умри и се опитай да спалниш.
Не се спавна там, където аз исках. Я пак. Оранжево. При мен е Зазо. Ти къв беше? Зелен? Да, зелен съм. Не, на другата страна. Ейта! Виждам те. Отиди надолу малко наляво. Надолу наляво. Ейта. Задъра. Аз опитвам да изяма и това. Заруха ли това? Аз станах голям. Да, ама първо трябва да дойдеш при мен. Хора, много е трудно. Я опитай се да се спалниш. Не бе, тук аз фидвам, за да може, когато фидваш и то може би ти ще се спалниш до мене. Не, ти не беше ти. Изядоха ме. Здрасти! Не, вярно, ти спа. Изядоха ме. Здрасти! Здрасти! Искам. Цяла фитвай. Ти просто ти е голез в мен. Дядоха ма. Чакай, бе. Аз съм 3000. На тебе колко време ти клипа? 13 минути. Така, хора, Здрасти! ако ви е харесал клипа, ударете един палец нагоре. В смисъл, нали, лайк. И после отидете при subscribe и го натиснете. Защото това е хубаво. Сега ще спрем клипа. Раздели се към мен. Не. Ти къде си? Ще ме задат. Просто... пак ма спална, къде бях? Чао! Не бе, що спираш ли го? Добре, иначе ще спирам. Ударете един палец нагоре, ако ви е харесало видеото. Нищо!